Само че малко не достигна на Грасес. Миланов уверен във въздуха. Роналдо много по-бърз от Денойер. Хубав пас към далечния край на наказателното поле. Уелтън прави резултата 2-0. Още една светкавична контратака в синьо и още един път резултат е топка във вратата на Густаво Босато. Мълниеносен двоен удар по амбициите на Саша Илич и червените фенове. Най-вече от тези 11, които са в момента на игрището за сръбския треньор. Великолепен пас на Роналдо. Как се стигна до тази ситуация? Върната топка струва ми се от Линдсет. Разчиташе, че там ще има негов съотборник. От движение с едно докосване. Уелтън матира Густаво Босато. Тибо Виона, не Линдсет, върна тази топка. Стана въпрос на няколко пъти за по-високата скорост, която притежава Роналдо спрямо Брадли Денойер, а и Юрген Матай, който нямаше как да подсигури. Мено Кок също нямаше какво да направи, просто защото подаването на единия бразилец към другия беше впечатляващо. Още една смяна за Станимир Стоилов. Новоизлюпеният мъжки национал.